Също да честитя светлите християнски празници на пловдивчани, да се поздравим с отминалият празник на труда и да кажа три неща. Настоявайки за формиране на силна европейска политика на сигурност и превръщането на Европа в решителен фактор за гарантирането на мира, ние от Коалиция за България настояваме за незабавен мораториум върху закупуването на нова бойна техника и на първо място новите самолети. Ние и в момента имаме 30 изтребителя, които могат да летят, които могат с много по-малко пари да гарантират небето на България и сигурността на Европейския съюз от гледна точка на Air Policing на Черноморския регион. Така че хвърлянето на 2 милиарда е абсолютно безпроблемно. Нашето разбиране е, че парите трябва да бъдат инвестирани в икономика, високи технологии и заетост, а не в военна техника, която още повече сега е абсолютно ненужна за страната. Второ, ние искаме да кажем не на двойните стандарти. Европа през последните години, за съжаление, допусна грубо нарушение на международното право, допусна да стане съучастник в редица стъпки и действия, които нямат нищо общо с демокрацията. Ние Европа пренаписваме изборни резултати и примера е Венецуела. За нас Европа няма значение, че е убит журналист по най-брутален начин. Ние си участваме активно във всички икономически процеси, които се развиват в страната, която по потвърдени данни на турското разузнаване извърши това брутално убийство. Ние Европа прилагаме двойни стандарти. Нашите досегашни евродепутати всички имат престъпно отношение към сигурността на страната и към енергийната несигурност. Те гласуваха против Северен поток или въобще не гласуваха, не бяха.